Здравейте! Днес ще сготвим дропчета с майонеза. Изключително бърза, лесна и мързелива рецепта. Идеална за готвене след дълъг работен ден, когато сте уморени. Нужните ни продукти са само 500 грама дропчета и една опаковка майонеза. Ако имате на разположение 15-тина допълнителни минути, бихме препоръчали вместо да купувате майонезата, сами да си я приготвите. Може да видите нашата рецепта за домашна майонеза на профила ни. За да сготвим дропчетата, започваме с обилното им измиване под течаща студена вода, защото понякога са много кървави. Плакнем, докато водата се избистри и след това ги изцеждаме, като далеч не е фатално малко вода да остане в купата. Продължаваме с отстраняването на жилите на самите дропчета, но ако не ви пречат, може да пропуснете тази стъпка. След като сте ги подготвили, ги смесваме с майонезата. Въпреки че е доста цапащо, е най-лесно да ги смесим с ръце. След това просто ги мятаме в тавичка за печене, добавяме съвсем малко олио и ги слагаме да се пекат в предварително загрятата на 180-200 градуса фурна. Освен черен и червен пипер на вкус, други подправки не са нужни, защото майонезата ще ги овкуси. По време на печенето се разбъркват няколко пъти и се пекат, докато почервенеят. След това нашите бързи и лесни дропчета с майонеза са готови за сервиране. Да ви е сладко!